Dve. Jedno. Stop. Thank you.
Where's the body? Нищо не виждам. Изпотиха се и капка. Да, ама статия си се чува, нали? Да, бе, естествено. Обаче щях да се... Да, да, по-добре, като не виждаш. От пота, вътре и то ти я размазва, човек. Да, знам. Какво да ти кажа? Ей, вот, Стиви. Ей, сега идва тук. Седи. Само 3 минути ми взе. Да, защото платих линейката тук, но така ли е, че линейката да дойде тук. Но ти ако можеш го закариш, защото за това няма смисъл. Да. Закарам, а? Беля ли е останала нещо? О, малки ли бе? Дръжи високо ръката. Ей така! Чакай, нека да... Седи! Седи! Чакай! Супер, ма пръста, вижте само дали ще ми покажа във бърза помощ. Мисля, че няма друго какво да прави, не? Да, и там в колата на тръка. Но преценете вие сега, нали? Ако бъде окей. Изглежда окей, слезе си на крака до тук, така че... Само моля ви се да ме не подкрепиш, ако всеки момент ще бъде някой. Дай! Браво, браво, браво! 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 Браво, браво, бра